Сега и винаги,
Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при нас и изпрати своето благословение над тези всечестни икони и на тези, които са изрисували тези свещени образи, на всички членове на иконографския български събор и на техните гости от чужбина, благослови тях и техните семейства. Защото се благослови и препрослави пречестото и великолепно Твое име, на Отец и Син и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Владико благослови. Христос, който е истинският наш Бог, който възкръсна от мъртвите, да ни помилва и спаси по молитвите на своята пречиста и пренепорочна света Майка. Председател на иконографското българско сдружение, възлюбени Господа, братя и сестри, иконописци, иконографи, членове на българското сдружение и гости на този традиционен и духовен в името на Христос иконографски събор. Голяма радост и чест е за светата обител всяка година да приюти в своите благословени двори, в своите храмове, иконографите от цяла България, дошли да се помолят заедно пред лицето на Бога, пред лицето на Пречистата Богородица, пред светите мощи на свети патриарх Евтимий, за благословение в техните трудове. Благословение за техните изпратени от Бога дарования, които всеки според силите си и според духовния си заряд развива и представя в благословените образи и църковни благословени утвари и предмети, свързани с православното богослужение. Тази молитва, тази благословена седмица на единението има и характера на духовния обмен между членовете на иконографския събор, както и разучаване на древни техники и споделяне на успехите в иконографията
присъстващ. Този иконографски събор има и чисто приятелски в името на Христос характер. Защото в името на нашия Спасител сме се събрали да бъдем в единение, да споделим своите виждания, да споделим своите мисли, своите умения и заедно да станем по-добри пред Бога и по-добри в своите трудове за представяне на изключително